Колко са областните градове в България? Фу, ти пух! А. 27. Б. 28. В. 29. Какво маркирахте тук, Вяра? Отговор Б. 28. Защо? Защо да не са 27 или... Защото са 28. Защото са 28. В пети клас по география го научих. Браво! Айде! В пети клас по география го научих. Давай! Вау! Да видим дали това е така. В четвърти клас аз знаех, че са 27. Защото са 28. В пети клас по география го научих. Ми се подмазай, бе! Вау! Да видим дали това е така. В четвърти клас аз знаех, че са 27. Ей, вала! Не знам откъде идва това разминаване.